Здравейте, потребители на YouTube, ние сме Blizzard Craft и днес пак ще снимаме втори епизод, обаче. Намерих сииц! Ма много ми лагна. Моси Cobblestone! Заради Моси Cobblestone не мога да си хвана сиица. Имам... Морков е било всъщност. Имаме морков. Браво! Така, сега да видим някъде да скоча. Хонче, бонче. Хвани ме за пиронче. Умрех. Браво! Ох, много мразя да ми се пълни инвентар. Винаги след като умреш ще се пълни инвентар заради киц. Аз още кирка нямам. Диаманти, орове. Всичко намерих. То намерих. Искам още честове. Чест! Браво! Ама още съм... Ама съм далеч от него. Умрех точно пред него. Ети, кой е хостът на съглада? Той. Ето, сайта. Това за какво ми е? Заквателки? Той е за кит. Той го има, аз исках да го махна плагина. Опс, бъгнах всичко. Това е доста трудно оцеляване. Да. Някой да има мутика. Имам такова бутало. Писта. Да. Рискувах заради диня. Бък! Кой е на бъка? Не е пък, има плагин за кървене. Като се удариш силно и започваш да кървиш. А то кървенето не е много силно. Така търся чест. Има спаунер за очки. TNT да взимам ли? Да. На половин сърце съм! Така това трябва да го сложиш на забавен кадър. I believe I can fly. Кой ми сложи гъма? Някой само ми слага гейм мод. Аз съм в коблът. Така, да спална ли е прилеп? За какво ти е? Защото имаме яйце. Нарочно скочих върху пажина, за да не умра. Аз също съм в пажина в момента. Аз не знам къде съм. Умрех. Ох. Да. Използвам чекпоинта ни. На път съм за чест. И аз. Изгубих го. Не, ето го. Имаме яйце на вещица. Не на вещица, а на прилеп. Не паднах под него! Също аз на мен. Ще оставя доста материали в честа. Има кол, дърво, каблстоун. Никой нищо не е видял. Имаме на слайм, на мъшрум, 32 кобълстон и дърво. Браво, аз в честа оставих много материали. Аз Става малко. Така... Аз направих кирка.
купая всички айрон на света. Първо, Аз ще купя айрон. Аз ще правя. Като дъма няма ли да? Има. има. Даже аз сега намерих един. И намерих втори чест. Паднах много надолу. Така, трябва две джъмчета да ги направя перфектно. Много ми лагва. Така. Мен и също не е. Ще спра за малко клипът, докато ми се оправи лагът. И върнахме се. Да. Вече имаме едно айрон. Аз паднах. Обаче то ще ни трябва и малко кол, за да може да имаме за печка. И да... Взех кол. Паднах много от високо и взех кол без да искам. Паднах точно върху кола, а исках върху айрон. Ето, направих печка и вътре сложих кол. Кажи целият кол, който имаме вътре, макар че той не е много. Само едно. И то моя. Вече събрах още две кол. Този път се връщам с 3 кол. И аз намерих 2 кол. Ой, айрон намерих. И аз айрон. О, лава. Лава, бързо вода. Хоум пише. Не, паднах в вода. Имам 3 айрон. И аз имам едно в мен. Аз съм до спаунър за вълци. Да го щупа ли? Даде ми две нива. Тук имаше капан. Тук имаше един капан, като щупя едно бокче, изчак да падна в лава, обаче аз се осъзнах и не падна. С 3 айрон се връщам и едно кол и 4 бамбук. Айде слагайте айрона да го печем. Добре, идвам да го сложа. По-бързо, че печката ще изгори. Вие нали се сещате, че може да използваме да горим. Бързо хол. Щях да падна. Падна. Не, малко да си. Да спалнем ли вещица? Кой беше са? Бех 4-то ниво и умрех без да искам. Паднах в грепа. Да, бе. Аз предлагам да правим платформата от каблстон да не изгори. Колко айрон имаме в печката? 7. Телепортирайте се, намерих дъмата. Под мене са. Колко? Едно! Ама пак ще го вземем и отиваме хоум и сме с едно дъма. И там има още едно. 2, 3, 4, пълно е. Как се пише аус? Айде, изкопай го. Чакай. Чакай. Имаме вече. Ние и без това си имаме... Взели го дъмато. Да, за кой? Иди в хоума. Иде. Иди в хоума. Ставам го в хол. Тъпа аз намерих лапис. Лапис за какво ни е? За гейство. Супер! Айде тъпа аз е. Това ли ще е втори епизод? Не мога да намеря. Не мога да се телепортна. Добре, това чакайте. И това мисля да е то... Давай, копай. И това мисля да е втори епизод. Ние бихме Blizzard Craft и чао от